Скъпи сънародници, обръщам се към вас, изпълнен с оптимизъм и искрено желание да служа на народа ни. Всеки път, когато пред мен изникне препятствие, аз се уповавам на демократичните идеали за равенство, прозрачност и честност. И това ми дава безмерна сила в борбата с неправдата. С мъка в душата си съм длъжен да съобщя, че над държавата ни е надвиснала черна сянка. Това предизвикателство е поставено пред всички нас. То ще изпита нашата задружност, нашата човечност. То надминава. Не. Това е много мрачно. Спрете записа. Трябва да направя тона по-вдъхновяващ. Как мислиш, ще изглеждам след тази драматична реч? Ето, аз щях да предложа шаблона за радостни новини, но в съобщението пише спешно екологичен проблем. Необходимо е сериозно обращение. Извинете да попитам, този проблем ние ли сме го финансирали? Не, ние сме чисти. Тогава аз не виждам проблем. Речта трябва да бъде драматична. Да подготви хората за тежки събития. Ако представим розова картина, а проблемът е сериозен, президентът ще излезе лъжец. Ако президентът е малък, ако проблемът е малък, президентът ще твърди, че се е спрял с него в зародиш и виновните са наказани. Никой не обича носителят на лоши вести. Възможно ли е да не засягаме специфична конкретика, а просто да акцентираме върху генералната концепция, без да компрометираме важността на темата? Да използваме някаква метафора и само леко да загатнем предстоящите събития. В армията не ползваме метафори, а факти. Господин президент, като ваш съветник смятам, че трябва да кажете на хората в прав текст каква съдба ги очаква. Но ние не знаем каква съдба ги очаква. Ние не решаваме хорските съдби. Нали знаете основния принцип на управлението? След нас и потоп. Трябва да подходим внимателно, за да избегнем потенциални грешки. Защото ако те се натрупат, резултатът може да бъде катастрофален. Нека помислим по настоящия въпрос. Точно така. Екологичният проблем. Имиджа ми. По телевизията трябва да изглеждам твърд и решителен, но и уверен и отдаден водач на нацията. Трябва да се свържем с Европейската комисия. Откакто пуснаха банкови детайли на фонда за борба с проблема и молба да внесем пари, не отговарят. Трябва ние да вземем решение. Вие да вземете решение. Аз избирам да не кажа нищо. Имате предвид отговорна дискретност? Как да представя на народа лоши новини? Това не подхожда на моята персона. Няма ли да е по-добре, ако изчакаме събитията да се случат от само себе си и после тихичко да се подготвим за тях? То е стандартната реч. Това как ще повлияе на икономиката ни? Как да повлия? Както обикновено. Все ще успеем да се наместим в икономиката на тази неясна ситуация. Армията може ли да прави нищо? Това е част от нашата подготовка. Идеята има страхотен потенциал. За да сработи, предлагам да намерим общ враг. Кой? Премиерът. Аз не искам да казвам нищо съществено. И все пак с това нищо несъществено може да обвините премиера в измяна на държавната политика. Извинете моята скромна политическа компетенция. Аз съм еколог. Все пак основният проблем е от естество, свързано с моята професия и аз бях повикан тук като съветник.
Господин президент, дали населението ще одобри вашата реч, е абсолютно без значение. Това, което вие наричате екологичен проблем, всъщност е огромно природно бедствие. Полярните шапки са почти разтопени. И според последните поручвания, очакваме до няколко дни голяма част от България да бъде под вода. Очакваме най-големия потоп в човешката история. Кой е разрешил на полярните шапки да се разтопяват? Аз не съм подкрепил подобна политика. Господин президент, той се шегува. Защо сте извикали еколог да ви дава акъл? Тук често стават наводнения. Всяка есен и пролет дъждовете ни потапят. Имаме опит в подобни бедствия. Не, в случай не говорим за наводнения, за потоп. Представете си цунами, което ще залее цялата страна. Ако е толкова сериозно, защо никой до сега не е говорил по този въпрос? Ма как учените говорят за това от средата на 20 век? Аз научавам чак сега. Това е престъпна безотговорност. Как ще обясним всичко това на избирателите? А по-важно е как ще го обясните на инвеститорите ви. До сега колко пъти свършваше света? Нали не мислите, че някой ще погледне сериозно на този потоп? Бедствието е сериозно. Вижте, за момент ще трябва да загърбите бизнес и политическите си интереси и да се съсредоточите върху спасяването на хората. Разбира се. Разбира се. Основен приоритет е живота и здравето на нашите сънародници. Но след като потопът отмине, ще има и други избори. Ето, в такива моменти трябва да показваме лидерски качества. В такъв случай организирайте незабавна евакуация и спасете хората. Аз и колегите ми сме изготвили потенциален доклад. Не бива да се избързва. Трябва да се предвидят последствията от подобна акция. Съгласен. В война винаги има жертви. Те са част от стратегията и трябва да се приемат за даденост. Ние не сме на война, ние всички се борим за живота си. Вижте, нивото на Световния океан се покачва с всяка изминала минута. Моля ви се, доверете се на професионалния ми опит. Той наистина е еколог. Ако на хората не им поникнат хриле, те ще трябва да бъдат незабавно евакуирани. Това възможно ли? От екологична гледна точка... Разбира се. Разбира се. Мога ли да погледна доклада ви, младежо? И? Какво, сериозно ли е? Приятели, трябва да напишем реч, с която да се обърна към хората. Кой шаблон да използваме? Не мисля, че шаблоните имат отношение към ситуацията. Трябва да измислим нещо ново. Това е крайно нестандартна процедура. Добре, нека загатнем, че е възможно да ни предстои едно сериозно предизвикателство, да обясним на хората, че вече се взимат необходимите мерки и че народът може да се довери на своя смел и отговорен лидер. Аз предлагам да извадим конкретните данни от доклада и да ги споделим с хората. Вие да не сте полудял, ако споделим истината с хората, те ще насочат гнева си към президента. Хората трябва да бъдат водени. А за да е възможно това да се случи, те не трябва да знаят на къде биват водени. Точно така. Ние водим хората напред, към светли бъднини.
Добре, нека тогава споделим с тях подробния план за евакуация, който е описан в доклада. Господин, Еколог. кой ви дава правото да правите безсмислени планови доклади? Това изисква експертна комисия. В момента нашите експерти са в заслужена лятна почивка. Жителите трябва да се приготвят банско и да изчакат оттичането на водите на място, където... Адмирале! Можем ли да свикаме комисията по спешност? Господин президент, след гласуването на последните поправки за платените почивни дни, членовете на комисията изчезнаха излезнаха в отпуск. Пак ли? Толкова натоварващо ли беше гласуване? Беше сложна сесия. Преразгледаха се графиците и стана ясно, че работата на част от кадрите в българската армия може да бъде стимулирана чрез допълнителна почивка. Правилно. Не бива да се прибързва с евакуационния план. Създаването на стратегия, подходяща стратегия отнема време. В такъв случай ще загатнем, че работим активно по преизчисляване на държавния бюджет. А преизчисляване на държавния бюджет е удачно само в извънредни ситуации. Ние сме изправени пред извънредна ситуация. Избирателите трябва да виждат активен лидер. Дали има достатъчно пари в хазната? Разбира се, но не мислите ли, че е прекалено рано за подобни луксове? Държавната хазна трябва да служи на държавата. Вижте, бюджетът вече е гласуван и насочен към подходящи инстанции, за да могат да бъдат утилизирани инструменти, които да подпомагат усвояването му по подобаващ начин. Ако тепърва трябва да го преизчисляваме, неизбежно ще се намесят министерствата и премиера. А спомнете си как при последното банково бедствие работата с държавната хазна допълнително усложни и без това комплексните ви отношения. Да. Това Магаря няма да оцени важността на ситуацията. Съветвам ви, доверете се на моя опит с хазната и да не я споменавам. Добре, няма да споменаваме държавната хазна. Нека не споменаваме и активна работа от наша страна. Ами, в такъв случай да се обърна към хората приятелски. Като един символичен баща на нация. Ще им кажа, че ги разбирам и че ще бъдем с тях, докато трае... Младежо, извинете, колко ще продължи тази ситуация? Никой не знае. Може да продължи хиляди години. Това е абсурдно. Ние не можем да проведем следващите избори на кораби. Вижте, не бива това да бъде фокуса на нашата дискусия в момента. Пълна липса на политическа компетентност. Един политик винаги трябва да е готов за следващите избори. Всичко се отразява на рейтинга. Господин президент, при цялото ми уважение, не можехте ли да намерите някой по-добър... Еколог. Младежо, както виждате, тази ситуация е неудобна за всички тук. Нима смятате, че можем да запазим политическа стабилност, ако този потоп продължи повече от няколко месеца? Господин президент, абсолютно съм наясно, но ситуацията просто е необратима. В такъв случай, защо ние научаваме за нея едва сега? А как медиите говорят за това от средата на 20 век? Нима очаквате да научаваме истината от медиите. Докъде ще я докараме, ако започнем да им вярваме? Вижте, аз се опитах да се свържа с Министерството на околната среда и водите в продължение на година, но не получих никакъв отговор. Напълно ви разбирам. Това са домашните любимци на премиера. Абсолютни нескопосници. След това се опитах да се свържа и с вас, резултатът беше същия.
Крайна сметка, късно или не, докладът ми е пред вас. Моля ви, погледнете го още веднъж. Подготвили ли сте план за следващите избори в доклада си? Във вашия документ има ли налична стратегия за продължително оцеляване във вода? Сметнахте ли загубите за частния бизнес и икономиката ни? Господа, ако не побързаме с действията си, икономика няма да има. Той изобщо не разбира как функционира свободния пазар. Времената се менят. Пазара винаги оцелява. Докладът на този професионалист има сериозни пробойни. Младежо, подходих към вас с немалка доза доверие. Но докладът ви е пълен с недомислици. Да не говорим за безкрайно неудобния момент, в който той достига до мен. Как очаквате да реагирам при подобни обстоятелства? Господин президент, признавам, че обстоятелствата са неприятни за всички. Но понякога излизането от подобна ситуация изисква жертви. То жертви винаги трябват, ама защо точно ние? Так точно. В политиката не можеш да побеждаваш с менталитет на жертва. Признавам, че е грешка докладът ми да пристига при вас чак сега. Сигурно и аз съм пропуснал някои политически аспекти на проблема, но моля ви, помогнете ми. Не се отнасяйте пренебрежително към ситуацията. Тя е резултат от поредица от грешки, цената на които всички ние трябва да платим. И ако в даден момент грешките не престанат, цената става прекалено висока. Моля ви, послушайте съвестта си и вземете правилна посока на действие. Той изобщо не знае как се формира една цена. Господин еколог, това е голяма наглост. Да говорите за посоки точно на нас. Ние не следваме. Ние избираме посоките. Често ние се носим по течението на живота, вместо да вървим гордо изправени редом с него. Ежедневно изменяме своите мисли и вярвания, за да ги нагодим според настоящата ситуация и да избегнем конфронтация. Този младеж ме накара да повярвам, че днес не е ден за подобни действия. Безмислено е да воюваме за своите малки победи, докато другите страдат. Време е най-накрая да направим нещо важно. Нещо съществено. Да направим нещо полезно за хората. Нещо, което... Нещо, което да запечата вашият позитивен имидж и да остави името ви в историята. Младежо, много се радвам, че съдбата ме срещна с вас. Аз се радвам, че здравият разум взе превес. Ще ви помоля да се върнете в офиса си и да съберете там всички ваши съмишленици, които са ви помагали за съставянето на доклада. Моля ви, не споделяйте плана с никой. Не бива да всяваме допълнителна паника. Разбира се. Ще се срещнем там в 15 часа. Нали до тогава всички ваши съмишленици ще могат да стигнат до вас? О, да, моите колеги са абсолютно наясно с сериозността на проблема. Моля ви, побързайте. Благодаря ви. Свържеме с охраната. Йосиф, слушай, изпълнявай. Сега от сградата ще излезе едно високо момче с папка в ръка. Проследяваш го до офиса му и в 15:00 нахлувате там и арестувате всички с обвинение за организиране на преврат и атака над президента. Ясно? Изземвате цялата налична документация. Действай! Младежът съставил цял доклад. Прехвърлил
купища данни и статистики, а ние научаваме за проблема в последния момент. Ето това е пример за липса на доверие в управлението. Такова поведение не може да бъде толерирано. Късметът е на наша страна. Ситуацията предпоставя и предразполага да предприемем офанзива. Трябва да действаме бързо. В такива ситуации каква икономика се върти? Можем да записваме. Знам какво трябва да кажа. Нека да направим сценарий. Отнема само няколко минути. Не е необходимо. Аз съм динамичен лидер. Всичко е в главата ми. За да оцелим правилното настроение, речта трябва да бъде мрачна. Оператора? Скъпи сънародници, обръщам се към вас изпълнен с оптимизъм и искрено желание да служа на народа ни. Всеки път, когато пред мен изникне препятствие, аз се обувавам на демократичните идеали за равенство, прозрачност и честност. И това ми дава безмерна сила в борбата с неправдата. С мъка в душата си съм длъжен да ви съобщя, че над държавата ни е надвиснала черна сянка. Това предизвикателство е поставено пред всички нас. То ще изпита нашата задружност, нашата човечност. С огромно огорчение трябва да ви информирам, че корена на проблема е в професионалната некомпетентност именно на тези, които бяха назначени да следят за неговото